Политика, първо публично появяване за Доналд Тръмп след неуспешния опит да бъде убит в събота. Той се появи триумфално по време на първата вечер на Националния конгрес на Републиканската партия в Милоки на фона на бурни овации от хилядите присъстващи. Тръмп носи превръзка на дясното ухо след стрелбата преди два дни. В първия ден от конгреса Тръмп беше официално номиниран за кандидат на републиканците за президентските избори на 5 ноември. За свой кандидат за вице-президент той избра 39-годишният сенатор от Охайо Джей Ди Ванс. Мнозина го определят като необичайна фигура във вътрешния кръг на милиардера, тъй като преди 8 години той беше остър критик на Тръмп, а сега един от най-яростните му защитници. Самият Джей Ди Ванс сподели, че е получил официално предупреждение в понеделник. Той просто каза: виж, мисля, че трябва да спасим тази страна. Мисля, че ти си човекът, който може да ни помогне по най-добрия начин. Можеш да ми помогнеш да управлявам. Сега ще коментираме темата в студиото с колегите Христо Римпопов, международен редактор Кубзет и журналист Огнян Даскарев. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Благодаря. Струва ми се, че е много важно да започнем първо с фигурата на вице-президента, обявен вчера от Доналд Тръмп. Изключително интересен образ е Джей Ди Ванс. Господин Римпопов, дайте започнем от вас. Какво ви казва изборът на Джей Ди Ванс като вице-президент на Доналд Тръмп? Символично, определено е символично избиране. Да, само че Римпопов, първата интуиция беше правилна. Извинявам. Ами да, не, няма проблем. Случва се в целия ми живот. За мен лично, аз бях изненадан от избора на Джей Ди Ванс, тъй като той, това, което чувахме от лагера на Тръмп, е, че той ще се стреми да бъде по-умерен, да се представи като обединител на нацията, а Джей Ди Ванс определено не е избора за една такава визия, която Тръмп иска да се изгради. Логичното е, че Джей Ди Ванс е от Охайо, както споменахте, това е щат от Средния Запад и в момента изключително важни са трите щата от така наречената синя стена, Пенсилвания, Мичиган и Уисконсин. Ако Байдън по някакъв начин успее да спечели тези три щата, в момента изостава и на трите места, ще остане президент. Те са изключително критични. И те са много, много важни за него. Това са традиционни сини щата, които обаче с идването на Тръмп на власт вече станаха спорни, тъй като той успява да привлече и да вдъхнови електората от бели необразовани мъже. Джей Ди Ванс може да говори на тези хора, но същевременно той е малко рискова кандидатура за вице-президент, тъй като е много остър в изказванията си. Той е твърд противник на американската подкрепа за Украина. Това със сигурност ще загуби някои от умерените избиратели за Тръмп. Също така беше, според мен, малко остър в часовете след опита за покушение срещу Тръмп, тъй като той буквално написа, че Байдън носи директна вина. Да, той заяви, че начинът, по който говорят и медиите около Байдън и самото правителство е довело пряко до стрелбата срещу Тръмп. Да, срещу това определено се харесва на по-екстремистките или по-радикалните, или да кажем тези, които са твърдото ядро в лагера на Тръмп, но същевременно той така или иначе вече си ги има на своя страна. Според мен Тръмп трябваше да заложи на по-умерена кандидатура, на по-умерен избор, примерно Тим Скот, който евентуално да привлече по избирателите на Ники Хейли, например. Господин Даскаров, екстремист ли е Джей Ди Ванс от гледна точка на някои от неговите твърдения? Знаете, че някои от медиите около Демократическата партия вече го обявиха за екстремист. Дам за пример неговото мнение за абортите. Попитан дали е против възможността да се направи аборт дори при изнасилване, той казва, че две жени не правят това добро. Да, не правят. Да. Значи той е социално по-консервативен от Тръмп. Що се отнася до абортите, това е много важен въпрос. Несъмнено, Тръмп е доста гъвкав. Той счита така, както смята и Върховния съд на Съединените щати, че самите отделни щати трябва да решават какво да се прави с аборта, докато такъв не е случая с Ванс, но важно е случая мнението на Тръмп. Що се отнася до еднополовите бракове, също има известно разминаване между Ванс и Тръмп, защото той е по-социално консервативен. Но това е, според мен, доста по-социално, само напомням какво казаха републиканците при първия избор на Тръмп, че всъщност никой не вярва, че в Нью-Йорк има истински консерватори. Та в този смисъл така, може би... Това го каза Тед Круз на времето. Но мисъл... И не е далеч от истината. Но това... Защо е добър избор, според мен? Защото Джей Ди Ванс е олицетворение на американската мечта. Той идва от много бедно семейство, от Охайо. Става морски пехотинец, после банкер,
на Уолл Стрит и накрая, и след това завършва Йел, юридическия факултет. Той е автор, така той ще привлече една голяма част от Средния Запад, но разбира се, сега, след това, което се случи с Тръмп, опита за убийство, така или иначе Тръмп ще бъде фаворита от тук натам. Що се отнася до The Rust Belt, самия ръждив пояс, както е известен, Мичиган, Уисконсин, Пенсилвания, там действително сега води Тръмп, но действителност е много лесно човек да направи една карта избирателна. И аз се потрудих това да го направя преди няколко дни. Тръмп, за да стане президент, трябва да вземе всички щати, които взе преди 4 години, което няма да е трудно. След това трябва да вземе Джорджия плюс Аризона, където също мисля, че няма да е трудно, защото в момента води с между 4 и 6% средно в тези два щата. Другия щат, решаващия, който трябва да вземе Тръмп, за да стане президент, е Пенсилвания, именно където беше извършен опита за убийство, където Тръмп в момента води с около 2,3% средно. Ако вземе Пенсилвания, Уисконсин и Мичиган не му трябват. А там е на кантар в момента доста положението. А що се отнася до това така наречено екстремистско изказване на Ванс, веднага след опита за убийство, значи искам да кажа следното нещо. На 8 юли Байден в телефонен разговор с донори каза следното нещо, цитирам: време е да вдигнем мерника на Тръмп. Е, това край е на цитата. Метафора, едва ли става въпрос за нещо? Какво значи това метафора? Той се опита самия Байден така да го обясни, нали, че искал да каже да се фокусира, да се фокусират върху Тръмп, а не да му дигнат мерника, но той така се извини Тръмп Байден. Тръмп е последният човек, който трябва да се опита да се защитава срещу такива буквални изрази, да буквали, защото той е казал доста по... също да. Брутални неща. Да не говорим, че избори за Тръмп ли? Ама Тръмп за малко да избегне... Ако мога да завършим, да. Ако мога да се включа за момент. Набързо само за да завършим с вас. По същия начин може да обвиним Джей Ди Ванс за този опит за покушение, който нарече Тръмп американски Хитлер. Така че наистина може да си разпределят вината. Това е било преди 8 години. Няма значение. Тогава мина много време. И американски Хитлер са... Американски Хитлер ми звучи доста по-агресивно. Значи, американски Хитлер, т.е. Тръмп е наричан масово от хората на Байден. Също така диктатор... Джей Ди Ванс вече не. За да свършим с Джей Ди Ванс. Но ние продължават. Историческото наслагване в Републиканската партия, доколкото съм запознат аз и доколкото са моите спомени, вице-президента би трябвало да закърпва определени политически дупки в биографията и в виждането на истинския президент. Този път обаче не виждаме такова нещо. Майк Пенс беше, преше да играе ролята на, как да кажем, на възрастния човек в стаята, имайки предвид така определени характерни особености на самия Доналд Тръмп. В този смисъл играе ли и Доналд Тръмп и Републиканската партия с по-дълга визия за самия Джей Ди Ванс, т.е. след евентуален мандат като вице-президент за играта му за президент? Тръмп гледа изцяло краткосрочен план. Целта му е да влезе в Белия дом и, както вече споменахме, целта му е да спечели в поне един от тези щати. Даже не е Пенсилвания, може и само Мичиган да спечели и ще му бъде достатъчен. Байден трябва да спечели и трите щата, и Пенсилвания, и Мичиган, и Уисконсин, и едно място в Небраска, за да спечели едва-едва. Буквално да има 271 електори най-накрая. Така че това е целта на Тръмп, да избере една фигура, която е много ярка. Но наистина, мисля, че може да му изиграе това много лошо шега, защото Джей Ди Ванс не се контролира достатъчно добре в изказванията си, говори наистина много пиперливи неща и има се още 4 месеца до изборите, всичко може да се случи до тогава. Не бива да забравяме, че му предстои на него и дебат срещу Камала Харис, не е ясно как ще се справи с това. Същевременно има възможност и за реванш на Джо Байден да покаже, че все пак може да говори срещу Тръмп на 10 септември и ако тогава Тръмп не се представи достатъчно добре, тогава всичките негативи и дефицити, които Байден натрупва заради загубата на виталност, ако щете, ще се прехвърлят и върху Тръмп. Господин Даскаров, всъщност не печели ли до някъде Джо Байден и неговата администрация от опита за покушение срещу Доналд Тръмп? Какво имам предвид? Очевидно е, че на разговора за когнитивните способности на Байден беше свален.
Вече говорим за обединение на нацията, говорим за успокоение, за сваляне на температурата. Не помага ли това на Джо Байден и неговата кампания? Значи, вярно е, че той се държа президентски след опита за убийство, но искам да кажа следното. Няколко часа преди опита за убийство, на митинг в Мичиган, Байден нарече Тръмп, цитирам, изнасилвач. Край на цитата. Значи, това не сваля температурата. Сега вярно е, че след това нещо, което се случи, аз не съм изненадан. Предвид на това, че този език на омразата към Тръмп от лагера на Байден, но веднага трябва да признае, че Байден се държа президентски, да. От тук натам обаче, защо ще бъде от полза за него? Това сега е много любопитно и каква ще бъде кампанията на двете страни. Значи кампанията на Байден очевидно трябва да изостави начина да определя Тръмп като диктатор, като заплаха за демокрацията, като Хитлер, като изнасилвач, да му вдига мерника. И това ще трябва да бъде изоставено от сега нататък. И не знам това дали ще се хареса на крайната левица, която в момента подкрепя Байден. Що се отнася до кампанията на републиканците, би било огромна грешка, огромна грешка, ако те проявят отмъстителност и призоват за отмъщение, но мисля, че това няма да стане. Още повече, че самия Тръмп днеска ще произнесе реч на тяхната конференция, за която той каза, че е нова, че е сменена тая реч. Те, общо, и ще всички, бъде всички говорители казаха, че примирителна ще бъде, предполагам. Моля? Всички говорители казаха, че ще променят речите след стрелбата и точно това е очакването на медиите, да, че се говори за помирение. Но така ли иначе Тръмп сега с това нещо, с опита за убийство, набра много голяма, голяма предина. Сега е вярно, че има 4 месеца до изборите, не се знае какво ще се случи, действително. Аз лично също бих предпочел Тим Скот. Това беше общо взето за моя кандидат. Да, да, защото... Какво да ви кажа, аз наскоро се върнах от Америка, живял съм там години, хода всяка година там. Половината сега, как да кажа, да го обясня на зрителите, двама бели мъже няма да бъде добре посрещнато в половината Америка. Сега, половината. Аз държа другата на разговора половина за... ще бъде окей. Okay. Държа на разговора за Джей Диван, защото... Когато говорим за крайно десно и крайно ляво, Доналд Тръмп до голяма степен успя да се измъкне от клеймото на крайно десен. Не вярвам, значи, че някой не е консерватор за идеолог по принцип. Тръмп не е консерватор. Само, че Джей Диванс определено изглежда в някои от своите твърдения и изказвания като крайно десен. Да. Кажете ми въпроси към двамата. Как се отрази неговото евентуално избиране за вице-президент на международното положение, международната политика? Имайки предвид, че той е противник на помощта за Украина, в същото време е изключително подкрепящ военната помощ за Израел. Да, но той по същество си е изолационист, въпреки че избягва да използва този термин и се дразни, когато го наричат по този начин. Ами ще наблюдаваме едно допълнително изтегляне на Америка от международната сфера, каквото се случи по времето на Тръмп, което естествено ще се хареса на Русия, ще се хареса и на Китай. И просто ще наблюдаваме едно понижаване на демократичността в света заради това нещо, защото базирания на правила международен ред, срещу който Джей Ди Ванс изрично твърди, че се бори, разчита на американската гаранция, че в известен аспект, когато някой агресор прекрачи някаква граница, Америка ще се намеси и ще поправи щетите или поне ще го накара да се замисли повторно, ако решава да действа така смело. Така че Джей Ди Ванс, той е млад, аз не искам да говоря такива неща за действащи президенти, но ако Тръмп евентуално стане президент и нещо му се случи, поради някаква причина Джей Ди Ванс трябва да го замени, според мен това ще е много тежко ще бъде прието в Европа. Тръмп, според мен, е по-добрия избор за Европа, за нас, за Украина, отколкото Джей Ди Ванс. Господин Даскаров, говоренето на Тръмп, избирането на Джей Ди Ванс за вице-президент, изтегля ли САЩ от позицията му на световен полицай? При първото президентство на Тръмп нямаше никакви войни и Кремъл крутуваше. Значи Путин нападна Украина, защото беше окуражен от колосалната катастрофа в Афганистан, точно преди 3 години, катастрофата на Байден. Колосалната катастрофа в Афганистан тръгна от Тръмп. Той започна да сключи споразумение с талибаните в Доха. Самото изтегляне... Тръмп ли изтегли войските по този катастрофален начин? Той ли остави най-малко за 82,9 милиарда долара оръжие на талибаните? Той ли изостави няколко стотин американци на съдбата им, което никога Америка не го прави? Моля? Плана беше такъв.
Плана още в началото беше да оставят въоръжението там. Още когато Тръмп започна да говори с талибаните в Доха, значи, в Катар. Талибаните не можеха да повярват, че Тръмп се гласи на такава сделка. Това се случи при Байден. Моля ви, това се случи през август 21 година. Факт, не може Тръмп да тогава не беше сега президент. Тръмп беше ли президент тогава? Всички тези неща, които ги каза, кой заостави няколко стотин американци на съдбата им на талибаните? Америка не прави такова нещо. Тя не остава своите. Това го направи Байден. И сега вече мълчат дори и десницата. Те говориха, но Байден ги изостави тия хора. И те оръжие за талибаните. И благодарение на Байден по време на дебата излъга много грозно, като каза, че при неговото управление не били загинали американци през неговото управление. Не е вярно. Той очевидно беше забрал, че 13 морски пехотинци загинаха заради него на летището в Кабул. А що се отнася до вашия въпрос за международното положение, значи Тръмп няма да бъде избран за президент на света, а президент на Съединените щати. Всеки президент трябва да се грижи преди всичко за страната си. Що се отнася до помощта за Украина, аз не мисля, че тя ще бъде спряна. Аз не мисля, че ще има в това отношение, ще има някакви големи трусове. Предполагам, че Тръмп, ако бъде избран за президент, на 20 януари ще застъпи до година, 25-та година, и само месец по-късно ще се навърша 3 години от началото на войната в Украина, при което, предполагам, така мисля, Тръмп ще организира голяма международна конференция за мир в Украина с участието на двете страни, задължително Китай, Индия, Бразилия, а това са поддръжници на Русия. Усещам, че има отговор, да, господин Елин Попов. Ами, отговорът ми е, че американската помощ беше забавена тази година заради контролираната от консерваторите камър на представителите и най-вече заради тръмпистите, които се клеха, че не може това нещо повече да се случва, включително Джей Ди Ванс, който е най-върлия противник на американска помощ за Украина. Самия факт, че Тръмп го избра, това е водещото нещо за Джей Ди Ванс въобще, че против американската подкрепа за Украина. Така че да говорим, че Тръмп ще продължи помощта за Украина, не мисля, че разполагаме с каквито и да е емпирични доказателства в подкрепа на подобно твърдение. Помощта на Украина беше забавена в долната камера на Конгреса. Заради кого? Защото Байден пусна около 11 милиона незаконни имигранти с так, чудовищни последствия на за Америка. И от двамата. Дайте по една прогноза. Да. Имайки преди атентата, имайки преди особено вчерашното решение на Тръмп, поредна победа, едно от обвиненията падна срещу него. Очакваме ли? Всъщност въпроса го задавам от два дни. Един и също. Спечели ли през атентата и през поредицата юридически победи Тръмп президентския мандат? Тръмп спечели тактически победи, но на 5 ноември са изборите. Всичко може да се случи до тогава. Последните седмици обикновено са най-критични, най-важни. Каквито събития се случат тогава, те имат 10-кратно значение в сравнение с събитието от юли. Така че не може да отписваме Байден, не бива да отписваме Байден. Американската история познава множество случаи, в които отписвам президент, в последствие е печелил изборите. Нали, най-много се говори за Труман, който побеждава Дюи. Труман е в много по-лоша позиция, отколкото Байден сега. Така че не бива да отписваме Байден, всичко може да се случи. Финални думи от вас, господин Дескаев. Да, така е. Действително, сега Тръмп направи много голяма скорост. Съчувствието е на негова страна, но нищо вярно е, но не се знае какво ще се случи до следващите 4 месеца, но предполагам, ще бъде избран отново благодарение на това, което се случи вчера, в събота. А вчера действително беше анулирано едно от делата против Тръмп от една федерална съдийка във Флорида. Това е делото за самите секретни документи, което е много благоприятно развитие за Тръмп. Да, защото по това дело трябваше да бъде осъден. Има безспорни доказателства за вина, но, както се вижда, трябва да приключи. Много ви благодаря. Христо Рим Попов, международен редактор Кубзет и журналист Огнян Даскарев. Говорихме си за международната политика, за атентата срещу Доналд Тръмп и за вчерашното анонсиране на избор за негов вице-президент Джей Ди Ванс, тежък консерватор, който може би ще промени силите при гласуването. Сега, след малко